Извънредна ваканция обявиха кметове на населените места от област Враца. Решението е взето поради тежката зимна обстановка в областта, както и заради очакваните ниски температури в следващите дни. Изключително тежка обстановка е метеорологичната, много навяване, имаме много сняг и спряхме за 3 дена, обявихме неочедни. Включително днес започват 3 дена с моя заповед. Имаме сериозни проблеми с снегопочистването. Навяванията между населените места са най-големият проблем. Не толкова снежната покривка, да речем 30-40 см, но навяването са през 1-2 метра. За община Враца всички учебни заведения преустановяват учебните занятия от 27 до 28 февруари включително. От утре няма да учат всички училища 3 дни от община Хайредин. От Криводол ще учи само едно училище в Ракево, останалите 3 няма да учат от утре. И в Бяла Слатина всички училища няма да учат 2 дни от утре. За сега обстановката действително е много сложна и кметовете са предприели тези мерки, за да може да опазим здравето на децата. Заповедите са изпратени до директорите на учебните заведения и е уведомен началникът на Регионалното управление на образованието Галина Евденова.